Всъщност успехите на спортната акробатика в Бургас са успехи на спортната акробатика в цяла България. Защото Бургас се оформи като столица, център, място на добра подготовка, с изключително добра школа. Смея да твърдя с треньори, които са на световно ниво по компетентност и по професионализъм. Ние се съревноваваме с огромни държави, с огромни бюджети, с огромни възможности и въпреки всичко нашия скромен Бургас постига тези успехи. И Бургас се очертава като центъра с най-добри кадри, центъра с най-голяма масовост и освен присъстващите участници в последното европейско първенство, аз се надявам, че и виждам, че има много талантливи деца, на които ви желая успех. Сред нас е Мариела Костадинова, олимпийска шампионка. При нас е новият партньор Теодор Великов. При нас са и двойката жени, Теодора Кръстева и новата и партньорка Елена Божилкова. Пожелавам ви на всички една успешна година. Не забравяме, че следващата година е едно много, много така силна и отговорна година. В месец април град Бургас ще бъде домакин на Световна купа, която купа на последното европейско първенство. Много така усилено работехме като състав от Българска федерация, за да осигурим повече участници. За сега имаме обещанието от едни от най-силните страни, особено Русия, Германия, Англия ще бъдат тук, Белгия, надявам се, което означава, че нивото на Световната купа ще бъде много, много високо. Отново и ви, изключително ви благодаря. Град Бургас се гордее с вас. Искам да благодаря на община Бургас, на всички, които работят с нас, също така на семейството ми. Абе, на всички, които ни подкрепят с нас. Това е. Благодаря.